мазане с копчето. Пак си изкарал ръката на глеца. Пак си изкарал ръката. Защо ще те разцепи? На 100 към четвърта, как да го гоня? На 100 към четвърта ми кажи. 120. Не мога да го фанеш по принцип. 130. Дай какво правиш. 140. 150. На 100 към четвърта няма как да стане. Обаче ако сваля почвата ще го взема. Не мога да изядеш нагоре. Абсолютно ще го взема. Не можеш, но те са много тежки двамата в момента. Нали сещаш като слезем, аз съм 70 кг не имам, а като слезе Радко, който е 100. Той ще иска за още един старт, сигурно. Не. Ало? Опа. Така ли стана последно? Спря ли? Еми аз не.